Многообразие от прикачен инвентар представи бранда MAS на Бата Агро 2017. Сред земеделската техника се открояваше 6-метрова дискова брана, предназначена за предсеитбена обработка. Предлага се и във вариант от 5 метра. И още идеална е за раздробяване на растителния остатък и премахване на плевелите. Хвърляйки един бърз поглед върху нея, не можем да не забележим здравината й. Конструкцията й е изградена от качествени материали. Предимствата не свършват до тук. Високата й производителност се обославя от перфектния ъгъл на атака по време на работа. Впечатлява със своите размери и не само. Работните органи са така с пружинни, където е с пружинна защита, където при евентуални, нали, препятствия автоматично се надигат. Дисковата брана е оборудвана с самостоятелни дискове, които идеално копират терена. В задната й страна се намират двойните валяци. Несъмнено земеделските производители се вълнуват за какъв тип стопанство е предназначена. Ето и отговорът. Който обработва по-голяма земя, съответно е по-голяма машина и има по-голям обхват, нали, за работна ширина. Така че това е за повече за по-големите клиенти, които обработват повече земи. Стърнищен култиватор с пружина и болтова защита с S-образни работни органи също присъства на щанда. И тази година MAS бяха представени с доказано ефективните си плугове. Съответно, вече плуговете са доста широка гама. Имаме олекотени, конвенционални, там големи вече полунавесни модели. Там гамата ни е доста така широка. Отделно имаме и стърнични култиватори с пружинна защита, с болтова защита, където са, зависимост вече от вида почви и така нататък. Обръщателните плугове се предлагат с различна конфигурация на работните тела – от 2, 3 до 3 плюс 1, 4 плюс 1 и 5 плюс 1. Повече от 15 години брандът здраво е стъпил на българския пазар. Постоянно имаме така подобрения при обръщателните плугове. Вече самата навеска, оста, която е в навеската, с подобрение от ковано е изцяло. Доволен клиент е равнозначно на по-големи продажби. Екипът на Агростил поддържа близки контакти с земеделските производители. Навярно това е и една от причините прикачният инвентар на фирмата да се радва на такава популярност сред фермерите.